Бъквам се и в градския музей, който се оказва безплатен и се разрешава и снимането. Всъщност, снимането е разрешено почти навсякъде. Спряха ме учтиво само в Националната художествена галерия. Впрочем, хората са любезни и учтиви, толерантни и се радваха на чудесното слънце и зелената трева. Качихме се на неизменния туристически автобус, който ни разходи из бялата столица на севера. След Сенатския площад се опътихме по крайбрежието. Първата ни спира... Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с премиерата на предаването "Събуди се". Днес в първото ни предаване ще ви запознаем първо с идеята, която ни събра тук всички и целият екип, разбира се. До мен е Ани Тодорова. Ще е хубаво да кажеш няколко думи за себе си. За себе си аз нямам какво да кажа за себе си. Зрителите ме познават като водеща на 18 плюс на друго предаване по тази телевизия. Ами, може би да кажем нещо за премиерата на това предаване. Нашата цел е не да ви събудим от сън, нашата цел е да пробудим вашия интерес. Българин да се събуди от дългогодишния си сън, да не сме като едни щрауси, които си заравят главата в пяска, защото има за какво да се събудим и да дигнем глава. До мен е Данчо. Аз се казвам Йордан Георгиев. Аз ще бъда другия водещ на предаването "Събуди се", заедно с Ана Тодорова, всеки четвъртък от 11 часа. Идеята, която ни събра, е да помогнем на българския народ да бъде по-информиран, по-активен, за да може да се събуди от този летаргичен сън, който живее 24 години. Всички да сме заедно, да сме обединени, и това ще го видите в предаванията всеки вторник и четвъртък от 11 до 12 часа. Нека да кажем и темата днес на нашето предаване. Ивайло, ако искаш, ти можеш да я представиш. Да, темата днеска е специално ще фокусираме вниманието си върху безработицата, която ни тормози от толкова много години. Не нас специално, само младите. Това е голям, основен проблем според нас в изобщо нашето развитие тук в България. И все пак ще трябва да благодарим най-вече на нашия домакин Евгений Тодоров, който ни даде тази възможност и ни събра тук сега. И сега трябва да кажа някои напътствени думи. Първо, много се радвам, че сте тук и че имате желание да направите нещо, може би по-различно. Второ, много отдавна в тази телевизия не съм виждал сценарии, подготвени предварително, но имам чувство, че това почва да ви пречи, нали? Да, малко на разсейване. Гледайте сценариите и си карайте както знаете. Аз ви познавам. Вие сте достатъчно печени и, както казваха в Пловдив едно време, чигьос, за да вървите и без сценарий. Разбира се, трябва да имате сценарен план за така техниците. Второ, не можах да разбера сега как откраднахте Ани от 18+. Ани... Ще е хубаво Ани да каже. Като ми споделиха проекта, съгласих веднага да водя. Много се радвам, че ми има доверие, за което и смятам, че трябва да има такова предаване в този ефир. Ние няма да говорим, разбира се, само сериозни теми, ами така ще ги поднасяме с усмивка и с добро настроение, така че се надяваме хората да ни следят. Аз не знам каква е била офертата, но обаче утре от трето предаване могат да се обадат и да те привлекат. Значи трябва да има трансфер. Няма да я пуснем така лесно. Няма да я пуснем така лесно. Трето предаване много ще ми дойде. С договор и правила за трансфери. Шегувам се, разбира се. Така, след мъничко трябва да изляза, още веднъж да ви пожелая успех и все пак да сме наясно. Колкото и да е свободно тук при нас, свобода на словото по принцип няма. Няма да говорите против властта, няма да говорите против политиците, няма да говорите
да обиждате възрастните, няма да обиждате младите, ще внимавате децата, има закон за детето, ще внимавате с рекламата. И изобщо много ще внимавате, така че не знам какво ще остане от ентусиазма ви. Но, както казвах там и ние колеги от Съветския съюз, если тебе хочеться и не надо, значит можно. Значи може. Стига да намерите правилния път. Сега, наистина, аз се надявам, че тази тема за безработицата, специално за младежката безработица, ще продължите. Не само да я коментираме, а да помогнем и на младите, и на тези, които търсят работници, защото това е един от най-сериозните, да не кажа най-сериозният проблем на България. И когато правителството уж обещава, не знам кога ще обърне сериозно внимание, нека ние с каквото можем, и с тоненько да помогнем, би било от полза. Айде, успех, аз тръгвам. Благодарим. И няма да гледам на повторение. Ще гледам. Значи доста правила имаме за спазване. Нека да кажем само на нашите зрители, че днес в предаването ще имаме двама гости, които ще ви представим малко по-късно, така че останете. Да пуснем рекламата. Аз ви пожелавам успех и с мен ще се видите в четвъртък с колежката Ана Тодорова. Уважаеми зрители, ще пуснем една реклама, след това ще видите първия ни гост, така че останете. Реклама. Не сменяйте канала. Дойде сезонът на любовта и на ремонта на покривите. Ако имате нужда от пренареждане на керемиди, ремонт на дървената конструкция или изграждане на нов покрив, повдигане на тавански стаи, хидроизолация на покриви, битумни керемиди, топлоизолация, тенекеджийски услуги, бояджийски услуги, събаряне на стари сгради, ремонт на административни сгради, складове и халета. Записвайте телефоните и адреса. Това е фирмата, която работи бързо, качествено и ефтино. Цените са съобразени с кризата и са за всеки джоб. Изпълняват се поръчки в цялата страна. Даваме гаранция с договор и нотариална заверка. Изберете сериозната фирма, за да нямате главоболия после. Може да се свържете с нас на следните телефони: 0884 414 656 и 0899 635 278. Виждате мейла и сайта на фирмата. Строите или пък правите ремонт. Вашето решение е строителен хипермаркет Рила. От гвоздият до тухлата и железарията, изолации и ВиК. Добри решения за банята, разнообразие от батерии, санитария и душ кабини. Всичко за интериора, от боите, лаковете до латекса и тапетите. Разнообразие от марки и добри цени. Хипермаркет Рила има решение и за вашето завеждане. Разнообразие от мебели, кухни, детски, спални, холови гарнитури, които ще задоволят и най-изискания вкус. Хипермаркет Рила, братя Бъкстон 122. Благодаря ви, че не сменихте канала. Връщаме се отново така в предаването Събуди се с първия ни гост Христо Терзиев. Това е един млад бизнесмен и предприемач тук от Пловдив. Ще е хубаво той сам да се представи най-вече с какво се занимава и най-вече с него ще си говорим за проблемите в бизнеса и как всеки един от нас може да си намери работа по най-резултатния и ефективен начин в България. Бизнесът е основният фактор, който движи общо взето икономиката в България. Ице, няколко думи. Здравейте на всички. Общо взето да, живейки в такъв капиталистически строй от 24 години насам, самата истина е, че бизнесът е този, който движи икономиката. В смисъл такъв, функциите на държавата са иззети от предприемачите в огромния си процент от малки и среден бизнес, така че общо взето гръбнака на приходната част на цялата ни държава
и бизнеса. Така че в връзка с призивите за събуждане, ми се ще още взето да обърнем едно такова внимание на нещо, което продължава от доста години насам и все още не спирам. Предвид, че предприемачите с работните си кадри не сме две различни страни. В смисъл, не сме борещи страни, когато едната е добре и другата е добре. Така че още взето не е необходимо да има някакво противопоставяне, защото в крайна сметка бизнесът е този, който впряга усилията, знанията, мозъка, ръцете на човека, за да може той да създава принаден продукт и по този начин да пълни държавния бюджет. Имайки предвид, че общо взето, да, хората са те, които продават труда си и в голямата част, които създават принадената стойност, само излизайки да купаем навънка на някоя градинка, едва ли ще се намери някой, който да ни плаща. В смисъл такъв, пак ще извършваме труд. Но дали ще е достатъчно оценен? Най-вече. То няма да бъде оценен, просто защото няма да създава принаден продукт. А този принаден продукт е приходната част в нашата икономика. А кои са най-основните проблеми според теб, които пречат на самия бизнес да се развива, най-вече в България? Проблемите не са един и два. Като най-основни може да се посочи на първо място. Това, което ти пречи общо взето и в твоята работа и това, което се сблъскваш в ежедневието? На първо място може да се изтъкне така нещо, което наблюдаваме от известно време насам. Изключителна несигурност или по-точно непоследователност в инвестиционния климат. В смисъл такъв, че корпоративният данък от 10% е нисък за Европейския съюз. Тоест, само от тази гледна точка България е привлекателна инвестиционна дестинация. Но идва другия момент, че още взето при непредвидима бизнес среда, дори 0% да бъде данък, аз не съм убеден кой ще дойде за да инвестира тук достатъчни капитали, за да може пък да впрегне достатъчно млади, не млади, няма значение. Да. За да може да впрегне достатъчно хора и така да движи икономиката. Тоест, сменяйки си така 3 пъти в деня виждането, едва ли е най-правилният начин, без значение колко са ни високи данъците, да привличаме инвеститори. Не съм убеден в това. А пречи ли бюрокрацията в България? По какъв начин? Бюрокрацията също е един основен проблем, който не мога да разбера. Може би аз отдавам така прибързано, изказвайки се на един по-преден модел на управление, да не плюя по нищо все пак. Но общо взето, да, бюрокрацията също е добре да разбере, че без работещи хора, без предприемаческата среда, която трябва да бъде така изключително подпомагана, улеснявана от всеки един държавен служител, чиновник, орган на НАП, на МВР, общо взето без нас няма да има кой да плаща заплати на въпросните бюрократични чиновници. Така че по-скоро е редно всичко да се прави в интерес на бизнеса, защото интересите ни те не са различни. Имам предвид, след като всички тук още взето имаме интерес да живеем добре, мисля, че когато предприемача е добре, много е възможно държавата да бъде добре, повече данъци. Възможно е работниците да бъдат добре, по-големи работни заплати. И оттам да се дигне стандарта и така... Оттам да се дигне стандарта и общо взето всеки да живее малко по-щастливо. Разбира се. Добре, при теб липсват ли така добре квалифицирани кадри, които са нужни все пак на бизнеса? Как ги подбираш ти лично? Как се умяваш да изградиш един екип от професионалисти, които да работиш? Всеки един предприемач гледа и опитва по свой начин да създаде максимално ефективния екип. Да, защото всяка фирма общо взето си има някакъв определен начин. Има си сайтове в интернет, чрез които по-голямата част от хората, много по-лесно там, всеки от нас, който търси работа, нали, е постоянно в тези мрежи.
А самия работодател ме е интересно. Дали дава достатъчно внимание на тези изпратени CV-та и кандидатури за работа? Вижте, процесът е много двояк, защото лесният достъп е автоматически вързан с липса на ответна проверка. В смисъл дезинформираност. Да, има хора, които пращат CV-та години, месеци, години наред. И няма никаква ответна реакция. Някои доста често се оплакват от това нещо. Сега да не споменаваме сайтове, нали? Но... Повече от нормално е, много повече от нормално е, когато дойде Ани с препоръка от различно предаване, когато вече сме наблюдавали нейната работа. Да, и все пак имаш някакви впечатления. Както забелязваме, е доста по-лесно да бъде привлечена. Нямам предвид толкова опита, колкото препоръката, така да кажем. Тоест, нормално е, когато бизнесът не е огромен, имам предвид в малкия и средния бизнес, е нормално да бъдат впрягани хора, които са в голямата си степен проверени. Защото, както изтъкнах, човешкия фактор, той е проблемен. И то е много проблемен, което така, обръщайки се към хората, към родители, към всички останали, помагайте на децата си, но общо взето след 20 или след 30 години, дано да сте живи и здрави, ще дойде време, когато тези деца е трябвало вместо да им помагате, да сте ги научили да ходят на работа, защото на тях ще разчитате да ви плащат пенсиите. И когато те не обичат да ходят на работа, това ще създаде голям проблем за вас, за нас и за цялата държава. Имам предвид, че... Според теб какво трябва да направим, какви мерки трябва да предприемем, за да може да се намали тази безработица в България? Или по-скоро как да сътрудничат самите държавни институции, бизнеса, на всички ни е ясно, че и в образованието нещата трябва да върват тясно, да бъдат свързани една с друга, да има някакси държавата да стимулира малкия и среден бизнес в набирането на тези кадри, още от средните и висшите училища, чрез практически такива програми, които да улесняват максимално изграждането на едни квалифицирани кадри и професионалисти. Липсата на комуникация между работодател и млади хора, които встъпват на пазара на труда, е проблем. И то не е малък проблем. От гледна точка пък на предприемача, мисля, че е повече от ясно. Предпочитане човека с опит, предпочитане човека, който се е доказал в работата си. Така че си мисля, че общо взето трябва да има стимули първо и схеми за подпомагане от страна на държавата, но активно работещи, защото такива съществуват, просто както забелязваме при, мисля, 70-80 хиляди човека млади безработни официални данни, общо взето явно схемите не са изцяло много работещи. Точно така е. Точно така е. Това е достатъчно добър показател. А и като имаме в предвид и 2 милиона и 800 хиляди българи, които са извън граница, това мисля, че да много добре ни става ясно колко добре работят институциите в това отношение с бизнеса и с образованието. И тук ми се иска малко да променим мисленето, защото тези 2 милиона и 800 хиляди са изключително приходна част за спомагат, хората, които са тук. Да, разбира се. Те пращат постоянно. Печелят парите си там, но до голяма степен ги потребяват тук техните родители и близки, така че те не са там, вероятно, защото са имали изключително много алтернативи тук и затова едва ли лошия бизнес и гадните предприемачи са причината, по-скоро условията, в които са принудени да работи и едната, и другата страна. Така е, да. Аз там виждам проблема и така ми се струва, че... Мисля, че е необходимо да продължим тази тема. Тя е доста обширна. Едва ли ще се умеем така в това кратко време да обобщим като цяло откъде изхождат проблемите, къде бихме могли да концентрираме внимание за разрешението им. Затова ще продължим. Ще продължим със сигурност тази тема. И ще търсим начин да помогнем на вас, които си търсите работа и на също така и на вас, които си търсите добър екип от професионалисти. Защото заедно можем всичко. Защото да, заедно всъщност можем наистина всичко.
Да благодарим на нашия гост. Да. Да ви пожелая ще благодарим на Ицето с новото предаване. Благодаря Имаме ти. първи гост на телефона, може да го чуем. Първи зрител, не гост. Здравейте. Чувам се пак. Някакво мнение. Ало? Кажете, господине. Чуваме ви, в ефир сте, да. В ефир чуваме сте, ви. кажете. Ало? Явно не чува господина. Искаше нещо да каже, може би по темата за безработицата. Може да се обади пак след малко. Аз бързам да представя на нашите зрители и нашия втори гост. Това е Костадин Кирилов Стоименов, който е възпитаник на елитен спортен колеж в Англия. Колегите могат да пуснат и няколко снимки да видите негови, много интересни, защото той е само на 18 години, а вече е спечелил второ място на много престижен конкурс в Англия за видеоклипове, като подготвя своя реклама за учебното заведение, в което учи. Ще ни разкаже повече и за него. Той е награден лично от принц Андрю в Бъкингам Палас на 17 юли тази година. И днес е тук на гости, за да сподели с нас своята радост от награждаването и за да разкаже как е протекал самия конкурс. Заповядай. Защото, нали, за да отидеш в самия Бъкингамския дворец. Бъкингамския дворец е нещо много хубаво, което не много хора са го направили. И наистина идеята да бъда там ми хареса. И впрочем, моят съквартирант, който също учи медия и едно друго момиче, направихме това видео за този конкурс. Той всъщност как се казва конкурса? Конкурсът казва се Studio School Trust Nights, казва. И за училищата в Англия, които са, впрочем, се казват Studios. В момента е доста са нови. И има нещо сорта от 40 училища. И всички тези 40 училища се бориха в този конкурс? Да, имаше от тези 40... От цяла Англия? Да, от цяла Англия. Имаше 58 видеота, впрочем, които... 58 видеота. И ти спечели с твоето видео второто място? Второто място, да. И наистина беше нещо уникално да влезем в двореца. Очакваш ли такова голямо постижение? Не, наистина да ви кажа, не, защото... Впрочем, ние оставихме видеото да го направим наистина за последния момент. Да, последните 4 дена. Ти лично ли го снима видеото? Да, аз го снимах. Моя съквартирант, той правеше повечето от редактирането. А колко време ви трябваше така да го сглобите? Да го подготвите, колко време? Да го подготвим около 2-3 дена. 2-3 дена го подготвихме и след това го снимахме за 4. Защото, впрочем, трябваше да го изпратим в петъка. И изпитите ни свършиха петъка миналата седмица преди това, впрочем. И почнахме и понеделника също седмица. Значи всъщност си се умял да комбинираш и образованието и този конкурс, който всъщност... Да. И направихме го видеото, впрочем. Да, след малко ще го пуснем, нашите зрители може да видят видеото. Исках само да попитам за наградата. Каква беше тя? Наградата е сега. Второ място. Ще ви покажа. Впрочем, тази награда скрол. Награда принц Андрю ми я връчи, впрочем. Аз да покажа една така. Ето. Коя камерка? Тук. И принц Андрю ми я връчи. И той, впрочем, влезна в стаята, представим се и нали, трябва да му кажеш, нали, приятно се запознаем, Ваше Величество. И той, впрочем, дойде да говори при мен.
И беше много интересно, защото, нали, почна да ме пита, нали, нормални въпроси. Аз не знаех какво да очаквам, впрочем. Притесняваше ли се, Много се притеснявах. че лично принц Андрю те награждава? Да, много бях притеснен, изчервих се. Почна. Повече от в момента, така какво ли? Какво ти каза? Малко повече. В смисъл нещо лично така към теб? Той първо ме пита, нали, откъде си, какво учиш, какъв спорт. Значи е имало диалог, не е било нещо клише, примерно, Не. браво, нали, поздравления Не. и така нататък. Аз така си мисля, че ще бъде, но впрочем той дойде, нали, почна да говорим и аз не му казах. И като му каза, че си българин, какво ти каза? Той вика, браво, нали, браво, нали, първо ми вика английски, тя е много хубав. И нали, мисля, че каза, че е бил в България един път, ама ще излъжа. Принц е бил в България, много странно. Но ще го излъжа. Аз толкова бях притеснен за това. Може да ти е казал, че ще дойде в България. Може, да. Не знам, но наистина беше уникално. Голяма чест е било за теб и за твоето семейство. Предполагам, те много се гордеят с теб. Да, много се гордеят. Ние също много се гордеем с теб. Мерси много. И ако нека да пуснем, моля колегите да пуснем видеото. Нека да го видим. Да видят хората, нашия приятел Костадин, как е спечелил второ място с клипа. Ти можеш да помагаш малко с превод. Leaf helped me achieve. Впрочем, учениците казват какво училище означава за тях. Училището ги вдъхновява, мотивира и им дава шанс за развитие и за успех. Тук виждаме най-различни спортове, дето са в самата академия. Това е твой колеж, който учиш, нали така? Да, това е моят колеж. Както виждаме, има прекрасна база. Да. За обучение. Впрочем, това е главната учителка по бизнес. Тя обяснява как научението в класна стая се затвърдява с практика в реалната обстановка. Обръща внимание на индивидуалните способности на всеки ученик и му се дава възможност за развитие. Имате много модерна база. Да, впрочем, базата е много хубава и тази година ще видите след малко снимки. Построяват нова сграда за училището, което е наистина много хубаво. И също така нова зала ще правят за волейбол, за футбол, което ще бъде много голямо. Тази зала за волейбол ще бъде нещо на 55 метра, на 35 метра. Предполагам, се строи и се изгражда много по-бързо, отколкото случва така нещата в България. Много по-бързо. Почнаха и преди две седмици и трябва да свършат по време на Коледа. Сега ще видим след малко. Впрочем, това е директорката на училище, казва се доктор Анета Минар. Тя пояснява, че академията дава възможност на всички ученици да се развият, да успеят във всички области, както и в училище, така и в спорта. Идеята на това училище е да бъде различно, да има нов подход към учениците. Материалът на обучение е интересен, но изискванията на учителите са високи и с цел постигане на големи успехи. Също така ще правят басейн. Басейн. Това ли е в момента строежа, за който говориш? Да, площадка. Ти така на бърз кадър си ги... Да, няколко снимки съм направил. Това ще бъде новата база? Това ще бъде новата база. С малко ще видите една графика, която ще бъде завършения вид, обаче. Това е ясно. Това е макетчето, което ще е. Това кое? Този казал се Бен Пайпс, той е капитан на английския национален отбор по волейбол. Той обяснява как системата на възпитателите е уникална и дава баланс между учението и спорта. Като учениците се държат по наблюдение както в училище, така и в свободното им време. Също така забелязвам, че преподавателите са ви доста млади. Да, има доста млади преподаватели. И все пак има си някои по-опитни. Има главният директор на спорта. Той е последните няколко години е бил в Холандия, там е бил треньор, впрочем. И той е на около 40 години. Има си наистина опитни. И пак 40 години не е толкова възрастен. Не е толкова възрастен. А това
кой е този спорт, който в момента виждате? В момента вижте, както спорт има и танцуване, нали? Танц, да. Те доста добре се справят. Завършиха втори в Англия в едно шоу, казва се Rock Challenge. А това момче кое е? Ти ги познаваш между другото? Да, аз ги познавам, повечето момчета. Едно от уникалните неща в тази академия е, че дава възможност на деца с изрезана инвалидност да покажат и развият своите умения. Значи има и инвалиди? Да. Това момче има проблеми с лявата ръка. Лявата ръка